Вашето устройство се нуждае от ремонт. Предлагаме безплатна диагностика. Без обаждания или пътувания, вземаме директно от вратата ви и връщаме. Преди ремонта изпращаме ценова оферта и продължаваме само с вашето потвърждение. Просто, прозрачно и професионално. Линкът е в описанието. Смяната на батерията на лаптоп Asus X541U е процес, който може да се извърши лесно с правилните инструменти и стъпки. Първо, уверете се, че лаптопът е изключен и изключен от електрическата мрежа. След това, подгответе необходимите инструменти. Отвертка с кръстата глава, пластмасови лозчета и нова батерия, съвместима с модела X541U. Премахване на долния капак. Обръщате лаптопа с дъното нагоре. Използвайте отвъртката, за да развиете винтовете, задържащи долния капак. Запомнете позицията на всеки винт, за да можете да ги върнете на място по-късно. Отпускане на капака. С помощта на пластмасовите лозчета внимателно повдигнете долния капак. Бъдете внимателни да не повредите пластмасовите закопчилки. След като капакът бъде премахнат, ще имате достъп до вътрешността на лаптопа. Намиране на батерията. Локализирайте батерията, която обикновено е разположена в единия ъгъл на лаптопа. Тя е свързана с дънната платка с 2 или 3 кабела. Откачане на батерията. Внимателно изключете кабелите, свързващи батерията с дъното. Уверете се, че не упражнявате прекомерна сила, за да не повредите конекторите. Смяна на батерията. Премахнете старата батерия, като я извадите от мястото и кратко. Вземете новата батерия и я поставете на същото място, където е била старата. Уверете се, че е добре закрепена и стегната. Свързване на новата батерия. Включете кабелите на новата батерия към дънната платка. Уверете се, че всеки кабел е свързан плътно и сигурно. Завръщане на долния капак. Поставете отново долния капак на лаптопа и завийте винтовете обратно. Обърнете внимание на местоположението на винтовете, за да не повредите капака. Тест. Включете лаптопа и проверете дали новата батерия работи правилно. Можете да направите тест за диагностика на системата, за да се уверите, че батерията е разпозната. Ако не се чувствате уверени в извършването на тези стъпки, можете да се възползвате от нашата безплатна диагностика и услуга за вземане до дома. Ние ще осигурим ценова оферта преди ремонта, за да знаете какви разходи да очаквате. Не оставяйте батерията на лаптопа си без внимание, тъй като това може да окаже влияние върху производителността и живота на устройството. Вашето устройство се нуждае от ремонт? Предлагаме безплатна диагностика. Без обаждания или пътувания, вземаме директно от вратата ви и връщаме. Преди ремонта изпращаме ценова оферта и продължаваме само с вашето потвърждение. Просто, прозрачно и професионално. Линкът е в описанието.